царство. Амин. И спаси Господи, помилуй православните християни, които са тук и ти извършват този светъл молебен за благословение, благополучие и закрила. Амин. Намираме се на полето в Горски извор. За втора поредна година правим това мероприятие, откриване на жътвата. Ние всички сме се събрали тук, за да вдъхнем кураж, за да вдъхнем надежда, за да вдъхнем самочувствие на хората, които в продължение на месец ще се трудят на полето. Искам да приветствам всички с добре дошли, да им благодаря, че са тук, да им благодаря, че уважиха това мероприятие в Горски извор, да благодаря на господин Димов за присъствието. Искам да пожелая на всички лека жътва, високи добиви и да реализират продукцията на добра цена. Аз съм горд, че в Горски извор има много млади хора, които се занимават с земеделие и много от младите хора участват в прибирането на хляба. За нас това е най-важно. Здраве, късмет им пожелавам на всички и още веднъж им благодаря. Господин Димов, добре дошъл на нашето събитие. Няколко думички. Благодаря на всички, които са тук. Жътва е да е сбор на жътвата, да е богато урожай, да е благословен хляба, да са ни здрави всички земеделски производители. Никой не е по-голям от хляба. Традиции, които се спазват с години. Днес даваме официален старт на жътвата в община Димитровград. 340 000 декара е обработваемата земя на територията на общината. От тези 340 000 декара 225 000 декара са засети. Това е около 66%. Най-много е, разбира се, пшеницата. 8 или 9 вида са насъжденията, които се засаждат на територията на общината. Отново казвам, живи и здрави да всичките, които се грижат за трапезата и за хляба. Бог да ги благослови и да има благодат и богат добив тази година. Успех! Премудрост прости, услышим святого Евангелия мирце. От Иоанна святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. В това време възлезе Исус в Иерусалим при общи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, в която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съгнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време седеше в капалнята и раздвижи водата, и който прав влизаше след нейното раздвижване, оздравяваше от каквато и болест да бе налегна. Перко